съм станала, много път съм извървяла, да дойда и да ви донеса мартеничките, да ви закича с тях, да сте бели и червени, весели и засмени. Изморение баба Марта, заповяда баба Марто си дни, си седна при нас, къпни си, подкрепи се, вижте каква е красива, гледайте какви дрежки има шарени. Като мартиничките, нали? Да, баба Марто. Виж колко хубаво, само погледни как съм се украсила. С кукиченца, с мезокачета. Не само, че сме украсили, ви знаем и песнички за тях. За бялото кукиченце. Нали ми така? Я се обърнете към мен. Айде да си изпеем песничката за бялото кукиченце. Айде, погледнете всички. Давай, тук, не, да ми дай. На кукиченцето, кой е? Мизухаче, което грее като звездичка, като звездичка. Давайте мизухачета! Мартинички, а пък знаем и стихчета, знаем и песнички за мартинички. Давай ми там, силно, гледай към гостите. Баба Марта бе да спе, трябва да спете гледа, децата за лъгата, тя пригършва изненада. Пати Митка връща, и връща мама, и от мен ми къщи, пуста си няма. Браво! Айде сега да изпеем песничката за мартинички. Давай. Я да видя. Трупте, трупте, трупте. Мартинички, мартинички, бели и червени, вижте моите ръчички как са украсени. Вижте моите ръчички как са украсени. Давай, айде.
О, ма ние знаем и котенцата как се веселят. Малките котенца. Сега ще ви играем на танца за котенцата. За котенцата знаеш. Да. Я да видим. Я малките котенца да седнат тук. Къде са нашите малки котенца? И тук. Заповядай. Така. Айде, дайте да се хванем сега. Просто да се хванем да си играем там с котенца. Папа, да. Пусни ръчички сега.
веселба? И винаги, когато има голяма веселба, има и хорце. Айде да си пази и да си изиграем и хубавото хорце. Дай да пази. Бабо Марто, ще дойдеш ли да танцуваш с нас? Вижте как трудно става. Изморена е. Изморена е баба Марта. Така. Баба Марта, вижте каква красива. Ще играе с нас. Кои са приятели? Айде. Я да видим сега.